Здравейте, приятели! Аз съм Дан и днес реших просто от нищото да започна да записвам и просто ви покажа как ще мине деня. Затова, нека започнем с каквото ще ви показвам. Първото, което може би днес се случва, е, че ето това създание, което с нетърпение чака да си тръгне. Тя беше... Сигурно. Дойде да гледа как едитвам влога от Anyventure. Писли с това го качвам... Линк в описанието, ако не сте го гледали. 2020 го качвам и влога още не е качен, защото не мога го рендърна или нещо такова, че е чудо на дърво. Ау. Преди да излезем, обаче да изпратим Лина, ще отворя ето това, което пристигна вчера за мен от чужбина. Гледам максимално много така да го отворя, че да не се види адреса. Лина в момента като снима него, не снимай него, за да махне адреса. Добре, чанта Epidemic Sound. Уу, това е доста интересно и определено, ще бъде доста слабе, че хоприло е така на плащ човек. Какво има вътре? Сега ще видим какво има вътре. Изгаряме от нетърпение, да разберем. Ти изгаряш от нетърпение, си ходиш. Факт. О, това е мега яко! Имам даже сега... Не се вижда на камера, чакай. Чакай. Сега ще го облека. Тениска! Още една на Epidemic Sound. Искам да пипна логото. Пипни логото. Това е оригинален мърч на Epidemic Sound. И супер много с кефа, защото не се продава. Изпрати ли си ти го на тебе? Да, изпратиха ми мърч. И аз съм супер доволен и супер хайпнат. Хора, всякаква музика, която може ви потреба от Epidemic Sound, може да си закупите. Без копирайт. Subscription. Да, с копирайт, ако не си я платите. Окей, готов съм, айде да тръп... Какво правиш по дяволите? Исках да видя дали острата част на тези клещи би могла да ми клещи. Отрежа косата. Но клещи, не успя. Лина. Виж, стърчи ми от кичура за това. Клечки, Лина. Клещи! Да. По пътя обратно към вкъщи извадих от Instagram Q&A-ове най-често задаваните ви въпроси и сега смятам да ги отговоря. Дено видео съм правил може би чак преди 3-4 години някъде. Това е Q&A, за който ви повтарям във всеки един клип последния месец. Както и да е. Каква камера да си купя? Това е много общ въпрос. Има доста отговори, но най-правилният отговор ще бъде Sony A6400. A6300 в момента не съм сигурен какво случва с нея, дали се продава изобщо все още или произвежда. Доколкото знам, A6400 я замени и сега A6300 спира. Затова ако си намерите A6300 добре, а ако не A6400. Имате също така вариант, ако не искате да снимате видеа, можете да си вземете Sony A6100. Тя може да снима реално същото видео като A6400. Обаче няма picture профили. Picture профилите ви дават възможност да снимате плоско, което означава вие по-късно в постпродукция да добавите своите цветови корекции и вече отделно ако искате да добавите color grading, който прави видеото да изглежда по-синематик. Аз лично снимам видеата си в LUT. Ето така би изглеждало ако снимам без picture профил, без цветови корекции, без абсолютно нищо и с color grading отгоре. Да, подобно е, обаче аз лично предпочитам да снимам в LUT. Какъв да бъде първия ми обектив? Ето това бепче е невероятно и ви препоръчвам него. Страхотен обектив. Това беше и моят първи обектив. Не точно този. 50-ката на 1.8 беше около 500-550 лева, нещо такова. С какво обработваш видеата си? Обработвам с Adobe Premiere Pro и също така едитвам звука на видеата в Adobe Audition. На какво едитвам в Daskalo? Това е лаптопа ми, Asus ZenBook Pro UX 580GE. Лаптопчето е супер бързо и много ми харесва за колко малко време се включва. Ето сега ще го видите, хоп, докато го кажа, с фингърпринт и вече съм вътре. Любимата ми функция от този лаптоп е това, че има два дисплея.
Ето тук долу втория, което е скримпада. Мога да го включа и на функция скримпад, което е с разни апликации, което изглежда като телефон. Буквално изглежда като телефон. И е доста бърз, с i7, не мога да сета точен модел, но е 8-ма генерация и 1050Ti. Така че нямам реално много проблеми, а аз не едитвам кой знае колко тежки неща. Защото дисплея обаче не ми е много акюрат и заради това цветовите корекции си ги правя на компютъра. А тук правя основно самия монтаж. Кога ще взимаш iPhone 11 Pro Max? На 10 октомври го взех и за това време съм супер доволен и тук що си изтрих въпросите, защото съм невнимателен. А сега трябва да довърша влога от Anniventure ден 2, защото той не е готов. Имам 18 папки с таймлапсове, които цяла нощ експортвах и не беше много забавно. Лина уж дойде за да гледа как го монтирам. Обаче то до монтаж не се стигна. Монтирах буквално две бирочета. И това е. I'm running out of time. Every day goes by so fast. And every moment counts, baby. I don't wanna miss a thing. Най-накрая, след около 4 часа и половина, влога е готов. Сега предстои само и единствено да го изгледам целия от начало до край, за жал стана 27 минути, но сложих всичко важно. Ако бях сложил абсолютно всичко, ще да стане може би около 50 минути, което е... Не. Преди 20 минути започва събирането на BG YouTube Filmmakers, като този път сме от Цецо. С от Цецо. Аз още не съм, както и Мирела и Сана, които ще дойдат да ме вземат после. Трябваше Цецо да дойде да ме вземе, той всъщност дойде. А по-рано докато едитвах ми дойде една уникална идея за това как да го накарам да дойде. Принципно така или иначе Цецо щеше да ме закара, обаче в момента аз го изнудвам да ме закара. Понеже той много обича синьо или лаво, това са неговите два цвята, имам филтри сини или лави и ще взема със себе си. И в смисъл казах му, че това е изненада, ще му сложа на осветлението и ще му направим студиото, на мястото на което си снима, да изглежда готино с синьо или лаво. И мисля, че ще изглежда доста яко и мисля, че на него доста ще му хареса, така че... Да. Той дойде, но аз не тръгнах с него, но въпреки това той остана без изненада, която той ще получи после. Аз ако искам да изгледам видеото на време, преди да са дошли Мирел и Сана, по-добре да започвам. Между другото днес микрофона за първи път ми светна в червено, което означава, че батерията му е малко. Аз откакто съм го купил, не съм го зареждал нито един път, а аз го купих на 19 октомври миналата година. Сега сме 12 октомври. Това означава, че батерията на микрофона е издържала една година и въпреки всичко все още има батерия. Ядро за черти ти! Чай си държа голана! Тук всички снимат, само аз не съм взял фотоапарата, който те. Снима там от тази. Всички тук се снимат, джайя се. Абе, стигаме, снимаме! Махайте се, гадяри! Абе, банка с тебе се твори път, седим и си лапим една на нечия вход на врата. А, да, човек. Айде да трябва по случая. Хора, ако дойдете на гост цял вторник, мога да ви изготвя нещо. Много си сладък. Много шишо. И междувременно лошите погледи, които Мирела хвърля на Сана. Ревнувам. Не ли да ревнуваш, аз фенгървам на 13 годишния Дан, който е с дълга косичка и сладки буски. Брат, слушаш ли? Да, слушам. Сега, брат, ли показвам... Не ме им плащат да снимам. Не може, не може. Сега, брат, ли показвам... Да знаеш за без пари толкова. Да, бей, това да секунда, бе. О, да, бейби! Много си сладък, Дан. Не знам, да, мега кют си, заклен се. Знаеш кое е най-интересно? Че като маниери не си се променил. То, напротив, повярвай ми поменил. Не, имаш същите леки маниери, които имаш. Че да ти покажа стария ми канал и първото ми видео, 2013. Кют.
чук-чук-чук-чук. И не си обожатах и какво да правя. Педофилки. Аз си отивам. Личи ли си колко съм изморена? А, целуваме се! Виж колко е сладък. 911, what's your emergency? Какво е сладко? Това не е сладко, ти виж как си мърда по палата. Изчезна ми за малко и се видях. Изглежда ужасно. Да! Защо си толкова сладичко? Човек гледа себе си. Когато гледаш себе си и си казваш колко си сладка. Сана 2019. Ти е много сладен. Сега ще отидем да научим Сана как да си намери октопода. That's what she said. Аз съм казвам, че не знам. Аз не стигам до думи когато трябва. Сега Сана трябва да подаде нещо за пиене обаче. Включи си известно. И вие двамата сте подвърнени листа, така да бъдете. Добре, ще кажеш, че не си истински тенбокстер, ли? Или си по-готин? Аз съм по-готин. Вид. Беги, ти реп беги. Само мога да дам по един автограф, ако иска. Къде? Ще дам отговор, когато се е да. Малко ми е постата. Тук 5-6 човека сме познали, но няма проблем. Здравейте, малко туалетната хартия ми е в устата. Остата до хойчето. До хойчето. Отивам да пиша. Мила, то се колега. Мила, не да пъшиш, хуя стоя. Леко да не запалиш туалетната хартия. Лека ти се отмен. Здравейте хора, отново сме в моето пространство за снимане. Днес променихме малко повече осветлението. Благодарение на един приятел от комьюнитито. Предстоят и още промени, които ще се случат. Гледната точка е малко по-ниска. Надявам се да ви допада повече. Айде, мишка! Да, между другото... Човек съм видял моя гъст. Казах ти, че има изненада за тебе. Не, кой знае какво е изненада, но нали това си двата любими цвята? Да. Това са джелове за осветление. Човек! Така че, е, това ти е студиото. Ще влезем там след малко, изванката ще... Аз му направим вече стената, вие докато дойдете. Това, което ще направим е да направим някакво... Между другото, точно го питах за сингел, мога да го използвам, няма че едната лампа много гръмно жълто си. Да направим синьо или лаво на фона. А не за фона, едното ще го сломам за... Човек, знаеш ли колко време ми за някакво ми направим светлинка? Ето ви в момента причината да си купите Sony, хора. Защото гледайте на кой сол съм. На 102 400. Аривидер, това ще ми беше здраве. Много се радвам, видяхме човек. Ма, не обещавам, че ще пробвам пак да дойда, ама... Хайде, Сана! И те си тръгнаха и сега останахме само с Цесо и Мирела. Ух, много ли трябва да се наведа? Добре, че е сонето, че с очите си нищо не мога видя тук. Гледайте вътре колко е светло иначе. Изплаших се, вече е 3 часа и изобщо не подозирах, че е станало толкова късно, но успяхме и направихме ето тази промяна с сетъпа на Цецо, като в момента аз снимам изцяло в неговата територия. Единствената разлика е, че просто съм сложил моето Sony, иначе от към аудио, осветление и абсолютно всичко друго снимам с неговите неща. И това е нещо, което ако ви кефи този сет, може да отидете ето тук отгоре, да се абонирате за Цецо и да гледате вече бъдещите видеа, които ще изглежда така. Сигурно някъде на екрана ще ви се покаже сравнение с това как изглеждаше до момента. Бях целунат от Ангела на смъртта, който между другото се оказа ега типича. Направихме типичните цецовски цветове лилаво и синьо, както по-рано ви споменах за тях. На него доста му хареса изненадата и се оказа, че дори когато съм пътувал насам, с Ванката Митра са си говорили за нещо такова, че би било яко и че нямат джелове обаче да го направят.
И идвам аз с моите изненада за Цецо, която е джелове. И той супер много се изкефи и мисля, че някъде го имаме на видео това. Та, както и де, аз сега трябва да се прибера и да аплодна влога, който моля се да се е рендърнал, защото ако е крашнал, това означава, че аз няма да спя, което не е добре. Сега се изнасям, защото всички ме чакат. Прибрах се тъкмо и сега сядам да погледна влога. И аз видим какво се случва с него. 98%! Мале, това е много рисково. Нямам търпение да стане готов. Буквално няма да докосвам компютъра. Дръпвам се назад от него. Малко вече сме на другия ден. Не успях да стана, успах се доста и този човек го накарах да ме чака. Да, малко обаче, все пак появи се доста бързичко, нека така да кажем, можеше и по-бавно да се случи. Можеше. Искам да ви го представя, това е Валски, за който не знаеш, ще го видите във влога от лятото. Кажи ми с какво се занимаваш в YouTube? Като цяло имам канал за всякакви съвети свързани с психология, хранене и най-вече по-добър живот, маняци. Затова може да ми последвате канала, предполагам, че Дан ще ви го напише някъде в описанието или някъде. И заповядайте, добре дошли на моето пътешествие. Борката ни запозна двамата. Да, бе, верно. Да, Борката ни запозна. Борката ни запозна. Това е преди мъч от влога, няма ви занимавам повече, защото трябва хубаво го изпраца все пак. Довиждане. Да. Последете инстаграма ми, който е danil.da.liev, както и втора ми профил, в който качвам before и after снимки. Използвайте промокод DAN за 36% отстъпка на всички продукти в desktop.bg, освен тези на RockCut, за които DANCAT ще ви донесе 10% отстъпка. Всякаква фото, видео, аудио и осветителна техника може да си закупите от FOPSYNTHASE. Аз бях Дан, ви бяхте моите приятели, моите хора, които ме лайкахте, абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и чао!